Съединените щати и Канада се договориха за усъвременяване на Северноамериканското споразумение за свободна търговия НАФТА. И запазването му като тристранен пакт с Мексико. Вашингтон и Отава са постигнали споразумение по ключови раздели на нов договор, съобщиха източници от преговарящите страни. Те са се споразумели за засилване на американския достъп до канадския пазар на млечни продукти и защита на Канада от евентуални американски мита, засягащи автомобилната индустрия. Споразумението беше постигнато след двудневни преговори и преди определения краен срок, който изтичаше в нощта срещу 1 октомври. Това е добър ден за Канада. Новия пакт нафта покрива зона за свободна търговия на стойност 1 трилион и 200 милиарда долара. Пренаписването на договора ще доведе до по-свободни пазари, по-справедлива търговия и стабилен економически растеж в нашия регион, се посочва в общо изявление на търговския представител на Съединените щати Робърт Лайтхайзер и канадският първи дипломат Кристия Фриланд. Запознат източник твърди, че американският президент Доналд Тръмп е одобрил споразумението за усъвременяване на нафта.